Джамия Дидимотихо, Джамия Вагиязид. На централния площад на Дидимотихо, на хълма, където се намира византийското Дидимотихо, се издига така нареченият Баязид джамия, една от най-величествените османски джамии на гръцка земя. Основана на пътя, водещ към главната порта на крепостта, била центъра на тежестта на османския град, който се развил в резултат на това. Според преданията, датиращи от епохата на турския предшественик Евлия Челеби, 16 век. Строителството й започнало от султан Баязид Йылдырым, но не била завършена и причините били нашествието на монголите в Мала Азия, създали неприятности във вътрешността на страната. Според ктиторийския надпис, който се намира в главния вход, изграждането на джамията била поръчка на султан Мехмед, син на Баязид. Джамията била отворена през март 1420 година. Втори надпис над входа отстрани ни информира, че реконструкцията е извършена от кадията Дидимотихо Сеид Али. Построи Доан бин Абдуллах и инженер бил Ивас Беезид. Следователно е сграда на Мехмед 1413-1421. Тази датировка дава родословното дърво 1418.